трите фенове на Лего. Най-после дойде момента, в който трима от участниците в големия конкурс Хиполенд в Леголенд ще спечелят голямата награда екскурзия в Леголенд и ще пътуват съвсем скоро до Германия. Гледате ни в София, наживо, от България Мол, където Хипо ще изтеглят тримата късметли в присъствието на помощник нотариус Мирена Анчева. Да припомним малко условията. До участие в томболата се допускат всички 20 участници, чието снимки са получили най-висок резултат при онлайн гласуването на страницата на играта през месеците на конкурс. Общо 180 участника. Ако един участник в играта участва със снимка през повече от един месец в периода и неговата снимка бъде класирана сред първите 20 при онлайн гласуването, той участва в томболата за голямата награда само с едно свое участие. Това е от първия месец, в който е участвал и неговата снимка е била класирана в първите 20. Мястото му в следващия или следващите месеци се взема от първия в класирането след 20-то място на съответния месец. И ето го и Хипо. Пожелаваме късмет, успех на всички. Хипо, ти си. И първият, на който завиждам много. Първият голям щастливец е Борислав Григоров. Той е публикувал своята снимка в 9 часа и 20 минути на 1 септември 2016 година. Показваме снимката, всички да видят. Това е първият голям щастливец. Наистина завиждаме много. Ето на нотариус Анчева, гледайте. И втория. Някой от дълбините на аквариума, Хипо, Порови. Някой с много голям късмет. Ето, това е. Вторият голям късметлия е Любомир Георгиев, който е публикувал снимката си в 2 часа и 57 минути на 11 юли 2016. Ето. Това са рисковете на живото предаване, но надявам се всички виждат добре кой е големият късметлия. Ето, заповядайте. И стискайте палци и за последния, който ще пътува до Леголенд, Германия. Хипо, постарай се много, бръкни някъде много дълбоко. Този е с голям късмет. Да, стискаме палци на всички. И това е третия вече. И то е факт. А неговото име съвсем скоро ще стане ясно. Така е. Христо Соколов. Той е публикувал снимката си в 7 часа и 57 минути. На 5 юли, извинявайте. Ето сега ще видите снимка, с която е спечелил. Надявам се, че всички виждат добре. Отиваме при нотариус Анчева да потвърди.
заповядайте. И, скъпи фенове, това всъщност не са всички изненади и награди. Предстои ни големия купон по повод големият финал. Всички са поканени на 18 февруари, отново тук в България Мол. Събота се пада от 2 часа. Не забравяйте всички участници. Спечелили, не спечелили, малки и големи фенове. Ще има голям купон, в който ще има още много награди и изненади. И всички са поканени, добре дошли. Ще ви очакваме с хипо. Тоест, той също ще присъства. Малко ще му е трудно да строи с лего, но гарантираме много награди и изненади. Чакаме ви. Това беше всичко от нас за днес. Чао! Късмет на печелившите и следващия конкурс. А с всички спечелили ще се свържем по имейл. Чао!